С широки усмивки, вятър в косите и неумолимата увереност, че истинската свобода е постижима сред морските вълни, ветроходният отбор на Медицински университет Варна вдигна котва за участие в първото за сезона ветроходно състезание Варна Channel Cup. Като цяло очакваме да е емоционално, тъй като всяко едно състезание, което имаме с нашия отбор, който е и най-младия отбор от ветроходци в България, предимно хората са на възраст между 20 и 22 години, което почти не се среща по другите лодки. И предполагам, че ще се получи едно много хубаво състезание, тъй като е от най-уникалните състезания за България. Имаме в събота гонки, които ще се провеждат в канала между Варненския залив и Варненското езеро, където е доста тясно и всъщност зрителите ще имат възможност много отблизо да наблюдават движението на ветроходците, на лодките и всичко останало. Отбора ни е доста добре подготвен и ще видим. Надяваме се на най-доброто. Основен организатор на регата Варна Channel Cup е община Варна. Гонките се провеждат в залива край Варна от 31 май до 3 юни и по канала, което ги превръща в зрелищна атракция за варненци и гостите на града. В състезанието ще се включат 30 яхти, а екипажите наброяват близо 250 души. В Медицински университет Варна аристократичният спорт набира бързо популярност и тази година близо 50 студенти се записаха за участие в курса по ветроходство. Инженер Гранчаров, днес ще станете част от първата гонка в първото състезание за сезона. Какво ще пожелаете на отбора? Пожелавам успех на всички наши участници, най-вече студенти, да са здрави, да си вземат изпитите и да спечелим повече състезания, отколкото миналата година. За добре подготвените ветроходци няма неудобен вятър, твърди капитан Дипчиков. На отбора пожелавам да са амбициозни и да продължават в същия дух, в който до момента са освоявали всяко едно ново нещо, което им преподавам. И другото, което да продължават все така устойчиво, да имат жажда за нови знания, защото ветроходството е спорт, който няма граници и развитието във времето може да продължи доста дълго, така че успех и да продължават в същия дух. Да пожелаем 7 фута под кило и попътен вятър на Хигия и нейния екипаж в зрелищните гонки от Варна Channel Cup.